И така, това ден продължава с фокус над политическия терен у нас, заедно с Юлия Павлов и Кольо Колев. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добър ден. ГЕРБ СДС представя споразумението с Продължаваме промяната Демократична България. Ще се проведе национално съвещание на партията, на форума лидера на ГЕРБ Бойко Борисов и ръководството и ще представят този проект за споразумение за съвместно управление между ГЕРБ СДС и коалицията Продължаваме промяната Демократична България до края на мандата на 49-то народно събрание. Тук спирам с официалното прессъобщение до медиите. Все още не знаем как ще изглежда това споразумение, но обаче сигурно имаме един меморандум, така наречен Продължаваме промяната Демократична България от едната страна и това коалиционно споразумение, което стои от страната на ГЕРБ СДС. Ще го бъде ли или няма да го бъде това правителство и след ротацията? Какво мислите, господин Павлов? Според мен ще го бъде. Тези, айде да използвам израза на Кирил Петков, моноспектакли, те не се правят само от ГЕРБ, те започнаха от Продължаваме промяната. Да, въпреки тези моноспектакли, правителството ще бъде сформирано след ротацията с премиер Мария Габриел и ще получи одобрението на сегашното парламентарно мнозинство, най-вероятно плюс ДПС. Сега, цялата работа с тези моноспектакли е изключително непрофесионална. Значи, разбира се, че крайно време да има споразумение за управление, дали ще го нарекат коалиционно или как ще го наричат, няма значение, крайно време. Но нещата за такива споразумения се подготвят много дълго. Знаеме, че в Германия месеци наред се подготвят и то не само последния път, и предишния път, когато беше широката коалиция. И сега с това управление. Винаги се подготвят много дълго. Това е изключително непрофесионално. За два дена това, за три дена... На 8 март трябва да има отговор. Трябва да има отговор. Все пак да не забравяме, че тази игра започна от Продължаваме промяната, които отправиха меморандум с заплахата, ако не се приеме, отиваме на избори. После се оказа, че всъщност това не е ултиматум, но и дадоха малко заден ход, така че никой не може да предвиди как ще се развият нещата. Но по-скоро ви се струва, че ще го бъде това правителство. Не в тези срокове. С леко закъснение, да, например. Да, аз така смятам. Господин Колев, вие какво мислите? Поради проста причина, че никой няма особена изгода от избори. От избори, от разваляне на сглобката. То логично да се предположи, че ще го бъде. Вече след 9 месеца, нали, в началото тази сглобка, така наречена некоалиция, беше създадена, за да се запази до някъде лицето на ППДБ, които в предизборната битка казаха: не, ние никога тук ще работим за изчегъртването на ГЕРБ, ДПС и така нататък. Видя се, че нищо подобно няма. Не се случва, напротив. Тройната коалиция или тройната сглобка се утвърди. Нещо повече, дори гласът на един от обявените за изчегъртване, Пеевски, се става все по-силен и по-силен, неговата тежест стана все по-голяма. Без съмнение изчезна необходимостта вече да се пази така нареченото лице. Ясно е, че сте заедно в леглото. Сега какво повече ще си говорим от тук нататък. Сключете там необходимото споразумение и действайте. Това е горе-долу, което се случва. Нали, ГЕРБ казаха: добре, айде, ние седяхме в нелегалност 9 месеца, но стига вече толкова. В крайна сметка, време е да разпределим властовите лостове в зависимост от това кой как се е представил на изборите. Между другото, съвършено реално изискване. ППДБ си вкараха търлеж в задника с извинени, поставяйки още изначално, когато наближи времето. Подписахме споразумение, Денков ще бъде министър на образованието, ама не, искаме той да пътува, да така изразява нашата воля по света. Нещо, което определено влизаше в разрез с изначалното подписаното споразумение, в резултат от което и ПВ ГЕРБ постави своите алтернативни искания. Но заплахата за нови избори е малко или много игра. И то не е игра за вътрешно ползване на вътрешния пазар, а по-скоро игра, така форма на
заиграване и принуда с външнополитическите ни партньори, тези, които участваха де-факто в създаването на сглобката. Не казват, ако не ги натиснете у нея, ние ще щупиме това нещо, което вие създадохте. Искам в този ред на мисля да ви попитам, господа, регулаторите ли се оказаха ябълката, голямата ябълка на сблъсъците, да не казвам на раздора, защото е наистина огромно клише, но регулаторите ли се очертаха като онази граница, която води до сблъсък? Под регулаторите се вкарва всичко, между другото. Неща, които не са регулатори, биват наречени регулатори. Виж съдебен съвет, примерно регулатори, разбира се, че не. Всичко. Те вкарват де-факто всичко, малко и много, за да изместят въпроса за разпределението на властовите лосто. Господин Павлов? Ами, аз мисля, че регулаторите наистина бяха само повод. Придружени от така, отново едно непрофесионално изказване, как те били по-важни от министрите. Ами, всички, които са се доближавали и имат известен опит до управлението, знаят, че точно обратното е. Министрите и тези, които са в управляващо мнозинство, те имат много голямо значение. По-голямо, разбира се. И причината, според мен, за всичките тези неща не е в регулаторите, а в това, че неудобството на Продължаваме промяната демократична България пред избирателите не е приключило. Значи, първо, ако използвам думите на господин Колев, да, стана ясно, че те са в леглото, но както казва Диана Дамянова по същия повод, това е конкубинат. За да се сключи брак, трябва да има брачно споразумение. Продължаваме промяната отказва да го сключи и казва не, и официално вече официализира думата сглобка. Нали? Кирил Петков я използва и казва, че това ще остане сглобка до тия 9 месеца и ако нещата върват добре, тогава може да стане коалиция. И най-важният момент, всъщност в този конкубинат има и трети участник, това е ДПС. И това е голямото неудобство за Продължаваме промяната. Затова, че с това меморандум те се опитват да елиминират ДПС, да кажат ние, нали, изтъкахме си платното, приехме промените в Конституцията, сега ще ритнем крушното. Отварям само една скоба и ви връщам думата. Да. ДПС, които бяха изолирани от този меморандум, това ли пък да не би да е причината за този сблъсък и крачките назад, които след това чухме и от Делян Пеевски? Парирани в последствие от Доган, който каза от избори няма нужда, защото ще дестабилизи държавата, но всъщност тогава Пеевски излезе и каза за мазните кафета в кабинета, в скута и така нататък и така нататък. Аз така смятам, че това е причината, доколко ДПС официално се участва в тази връзка. Това е причината. Да, господин Колев. Без всяко съмнение този опит да бъде изолиран от ДПС, между другото, безкрайно закъснял. Де-факто те вкараха ДПС, ППДБ вкараха ДПС в леглото, както се казва, благодарение така на неглижирането на ГЕРБ. Нали, те през цялото време демонстрираха, нали, бе с път тук с тази жена, ама с отвращение. Съвсем естествено след това да искаш вярност от същата тази жена, нали, някакси не е много сериозно. И разбира се, ГЕРБ намери своя партньор в лицето на ДПС, необходим партньор, още повече задачите, които си бяха поставили и управляващата водещата коалиция ППДБ. Или Конституция, 160 глас и така нататък. При това положение, да, те вкараха Делян Пеевски като основна фигура в така тройната коалиция, след което обаче това почна да не им харесва. Нали, казвате, ама чая, сега, дай, само ние двамата си играеме. Но според мен вече твърде късно. Значи, направил си необходимите ходове. Господин Павлов казва, ама избирател все още има така някакъв срам от избирателите. Нали, аз мисля, че всичко това вече е мина. Нали, което е било срам, то е било до тук. От тук нататък си играе с реалностите. Така че
Бих казал, че всички тези ходове са до голяма степен продукт на неумение на да играят политически на ППДБ. Опитват се с някакви странни телодвижения всъщност да отменят реалността. Реалността е тази. Или ще играеш по тези правила, или просто се махаш от управлението. Но те не могат да не си дават сметка, че са в много слаба позиция. Представете си така, ние сме готови за нови избори. Какво си готов за нови? Я си погледи резултат. 273 000 гласа на местните избори. Да, няма, не можеш да правиш пряк паралел. Но са 273 000 гласа. Това ти е положението. Социологическите изследвания дават абсолютно същата картина. Падаш, руинираш се. Същите дитирамби от страна, да кажем, на ДПС или пък на ГЕРБ. И ние сме готови. В какъв смисъл сте готови? ДПС готово ли? След тези промени, какво стана с гласовете от Турция, в Турция? Ще гласуват ли, примерно, за Делян Пеевски? Там са 80 000 глас. Огромна част от избирателния потенциал. И ти кажеш, ние сме готови, да и страшни резултати ще направим. А възможно ли е да се разсъждава... ГЕРБ нещата са горе-долу същите. Чудя се обаче, възможно ли е да се разсъждава в една друга посока? Онези заявки и призиви, които чуваме, например, от опозицията. Да се ходи на избори и да се направи едно експертно правителство, програмно или там, както се нарича, без политически лица, ама да се обединят привидно необединяващи се формации, но под конкретни задачи, с ясна програма и време траяне. Това не е ли някакъв вариант, в който да видим ГЕРБ в колаборация с други формации? Нещо, което между другото Борисов каза, с БСП не можем, защото сме решили партийно да не се коалираме. Възраждане, ама те с друга идеологическа, геополитическа посока и възгледи и позиция. Обаче, има такъв народ, ДПС. Първо, не са достатъчни. Второ, такъв карашек със сигурност, ако включва Възраждане, със сигурност няма да бъде хищ добре прият от нашите международни партньори, така че моето лично мнение е, че това не е възможно. Няма друга възможност, освен сегашната коалиция. И тук ще изразя малко несъгласие в детайлите, не по същество с господин Колев, а именно, че Продължаваме промяната нямат на парламентарни избори и няма да има 270 000 гласа, ще имат повече. Но ключовото е, че ще имат по-малко от миналия път. Тоест, те имат най-малко интерес да отидат на избори, защото тяхното представителство в парламента ще спадне. Дори ако се явят само сегашните участници. На ГЕРБ също ще спадне, но по-малко. И това е причината всички да разбират, че няма смисъл от избори, защото следващите избори, дори с малки промени, няма да променят структурата. Друго управляващо мнозинство, освен това, не е възможно. Между другото, пропуснахме да кажем, че ролята на ДПС не е изчерпана. За някои от регулаторите хубаво. Стига само ГЕРБ и Продължаваме промяната. Ама им предстои избор на Висшия съдебен съвет. Добре, разделените двете. Но ще има тях нужда като мнозинство, ще има особено нужда. Гласовете на ДПС. Да. Не могат без ДПС. Значи всичко до това. Ние едни регулатори ще избираме заедно с ДПС, други без ДПС. Това е абсурдно. Не може да разчитате на съдействие от тях. Освен това, другото, с което не съм съгласен, за гласовете от Турция. Ще дойдат. Ние видяхме много топлото поздравление, изпратено от Ердоган до конференцията на ДПС. Джевдет Чакъров, всъщност, е една от причините да е съпредседател, именно нежеланието Турция да приеме само Делян Пеевски. В този ред на мисли идва и така опасението, че най-вероятно може... Не най-вероятно, а е възможно да не се получат толкова гласове. Според мен, традиционните добри отношения с Народно-републиканската партия са на лице, но вече видяхме, че и управляващите партия на справедливостта и развитието директно президент Ердоган отправи много топло приветствие. Но това е само в посока, че няма да се промени структурата. Същите хора, същите политически сили ще трябва да управляват. Разреши ми да не се съглася с тебе. Ще трябва да управляват, ако вземат, ако
се представят в тая пропорция, в която се представят в момента. Нещата далеч не изглеждат по този точно начин. Точно по този начин изглеждат. Всички изследвания го показват, но нека да завърша. Опасността обаче идва от друго. Ако се явят само тези участници, това ще бъде разпределението. Го виждаме. Всички изследвания показват ясно, че останалите партии запазват горе-долу резултатите си. Продължаваме промяната губи някъде примерно 5-6 процентни пункта. ГЕРБ губи 1-2 процентни пункта. Това е така, ако няма други участници. Обаче, те, партиите в парламента, да не са луди да направят подарък на президента. Защото президента с неговата евентуална партия, дори реши да стартира сега на европейските избори, това е лоша стартова позиция, защото на европейски избори гласуват само твърдите избиратели, дори не всички. А ако му направят подаръка да има парламентарни избори, тогава една президентска партия може да вкара, да речеме, между 5 и 10% да получи. И това ще намали дела на всички останали. Да, господин Колев, да. Се смее нещо, се подсмихва. Вече съм се наслушал на тая мантра. Не е възможно друго управление. Ами предложи друго, като смяташ, че е възможно. Ако се появи президент Радев, той ще вземе 5-10%. Всякакви такива неща. Вижте, това са сметки без кръчмар. Без всяко съмнение има огромно недоволство в обществото от и голямо разминаване между това, което обществото очаква и това, което политическият елит от управляващите му предлага. И като почнат и еврозоната, и отношение на Русия, въвържението с Украина, всички тези неща влизат в остро противоречие между политическия елит и обществото. Съответно, назрява огромно недоволство. И този господин... Извинявам се. Колегата каза, че всички социологически изследвания показват. Да, всички социологически изследвания показват именно това напрежение, огромното недоволство. Управлението получава оценка, представете си, 3,1 отчет по шестобалната система. И това е 3+, де-факто, в училищната система. Безпрецедентно. Няма такова в цялата ми професионална биография, аз не съм виждал такива резултати. Така че идеята, че на едни предсрочни парламентарни избори, това недоволство, огромно недоволство, което така все повече и повече се чува като глухо ръмжене, чу си и на 3 марта, ако щете, няма да избие, не е много сериозно. И че нещата ще се западат в същото положение, както са сега, също не е много сериозно. Друго се замислям, аз обаче, като споменавате така, че, 3 марта. Но разбира се, вие сте права, когато казвате хубаво, значи недоволство. Само, че едните отиват, примерно, ще отидат към Кузман Илиев, новата му примерно, формация, която той създава. Други ще отидат към Бошков, трети ще отидат към Левица, четвърти към БСП, пети има такъв народ, шести във Възраждане. И всичко до това нещо, разбито, много трудно може да се създаде едно сериозно управление. Така че такова управление, разбира се, може да бъде възможно единствено под формата на това, което вие казахте като анонс, някаква форма на служебно, временно и всяко такова управление. Но идеята, че ще се запази това статукво, след при едни предсрочни парламентарни избори, на фона на така огромното налягане, което вече ясно се долавя от всички, в това число изследванията, меко казано, не е сериозно. Има ли ниша, и понеже подозирам, че ще ми кажете да, по-скоро риторичен ми е въпроса, но има ли заряд в момента от нещо ново от страна на някой кръг, което да се заформи като политически субект и да обере онзи процент негласуващи, който измерваме през последните избори като липса на активност на хора, които не са гласували? Според мен е някакъв определен сегмент, нали, който да обединява тези негласуващи, няма. И тук, нали, ще възразя на господин Колев, защото огромното недоволство, за което той говори, се свежда до това, че едва 30% горе-долу искат предсрочни избори, а над 50% не искат. Независимо каква има оценката за управлението. Така че
такава нагласа за избори няма. Няма такава нагласа. Субект, който да поеме това. И ако политиците, въпреки нали, това, че всички виждат, че ще загубят от едни предсрочни избори, пак ще бъдат в същите нали, условия, ако въпреки това отидат на избори, защото сега политиците не винаги действат рационално, нека да не се заблуждаваме. Рациото говори едно, но някой път те действат и рационално. Едва ли някой от нас тримата ще бъде изненадани, ако отидем на избори? Да, значи се прави отидат. Точно така. Но няма кой да ги обедини, или поне да обедини част от тия и да изкара негласуващите да гласуват. Mm-hmm. Негласуващите, по-голямата част от тях са трайно отказали се от изборите. По какви причини, това е друга тема. Няма какво да ги върне. Затова казах, че между 5 и 10% от тях може да върне евентуално една партия на Радев. Финално изречение от вас, господин Колев. Определено има ниша. Има ниша за политическа формация, която да обере недоволството, да канализира. Други въпрос е дали тази ниша ще бъде запълнена от политическа формация. Без всякакво съмнение, той затова толкова много се е говорил около този така наречен политически проект на Радев. Поради проста причина, че мнозина виждат своята надежда в тази посока. Само като пример ще ви кажа. Нали, ние сме правили следване, декември месец беше. Бихте ли гласували формация на господин Радев? Много повече получава като резултат и от ГЕРБ, и от продължаваме промяната Демократична България. Но това е потенциал. Дали той ще бъде реализиран, до голяма степен зависи в това число и от глупостта на политическите формации, които в момента се заиграват. Ако те отидат на предсрочни избори, такава формация, дали ще бъде точно тази или нещо подобно, ще се появи. И между другото, ще помете до голяма степен съществуващия политически елит. Само последно уточнение. Такъв въпрос, бихте ли гласували за, разбира се, носи информация. Но когато вкараме потенциална партия на президента Радев като състезател заедно с останалите, тя не получава и 5%. Благодаря ви, господа. Беше много интересен, любопитен анализ. Надявам се, интересен разговор и за нашите зрители. След малко, уважаеми зрители,